Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Културният календар на град Сандански за следващата 2021 година се очертава да бъде наситен с цветни събития и много празнично настроени. Това сподели пред нашата камера Валентина Станкова, младши експерт отдел култура. Входирани са като всяка година програмите на читалищата, народните читалища на територията на община Сандански. Подадени са заявления от местните сдружения и състави, които провеждат културни мероприятия през годините. Имаме някои нови и доста интересни предложения за фестивали и събития на територията на община Сандански, които в момента сме в процес на разглеждане, съответно и ще вземем решение дали ще се проведат до година. Наистина 2020 беше така доста сложна. Културата претърпя така, нали, доста проблеми. Хората са оплашени. Вижда се и в самия поток на заявления за мероприятия през 2021 година. Но все пак се надяваме, че тази година просто ще отмине и ще успеем да работим нормално през следващата. И подадените заявления към момента са задоволителни, смеем да кажем. Нямаме пропуски с фестивалите, които ще се случат и през следващата година, като Пирин Фолк, Балкански младежки фестивал, които са емблематични за град Сандански. Всички те ще бъдат заложени в календара, както и новите мероприятия, които бяхме заложили за 2020 година, но за съжаление не можахме да осъществим поради ситуация, така създалата се ситуация. Надяваме се да имаме, всъщност работим върху един наситен, богат културен календар за 2021 година и живот и здраве да можем да работим и просто събитията да се случат. Културният календар на община Сандански се внася за разглеждане в Общински съвет Сандански, а финансирането му се определя съобразно средствата, гласувани за култура в бюджета за новата година. Ако пандемията не продължи и не попречи на провеждането им събития, концерти и фестивали, ще радват жителите и гостите на град Сандански през 2021 година. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни качеството.